Здравейте, аз съм Гаро от София, на 16 съм, завърших 10-ти клас в 12-то с профил немски. УФ и организацията вече е нещо като традиция в нашето семейство, понеже и сестра ми и брат ми са ходили в Холандия и Германия. Аз отивам в Швейцария, понеже е нещо по-екзотично, по-интересно за мен. Бих искал през годината на обмен да стана по-целеустремен, по-сигурен в своите решения, може би по-общителен и също така, разбира се, да науча и език.